Никой от жителите на Бексли Хийт, югоизточен Лондон, не би могъл да си представи, че съседката му, очарователна старица Мелита Норут, всъщност е един от най-важните съветски шпиони в Великобритания. С любезното съдействие на Мелита Норут, Сталин е по-добре информиран, отколкото повечето членове на кабинета на кралицата. В продължение на почти 35 години госпожа Норут копира и прехвърля в Съветския съюз стотици тайни документи. През 1999 година една 87 годишна британка свиква пресконференция пред дома си. Какво ли толкова е имала да каже една мила старица, която се занимава често с градината си? Мелита Норут застава пред дома си и открито казва: в продължение на 4 десетилетия е работила като шпионин за Съветския съюз. Не само това, но Мелита е била най-дълго служилия британски шпионин на Съветския съюз. От края на Втората световна война, през Студената война, тя е докладвала на Москва тайни от ядрената програма на Великобритания. Заклет комунист. Привързаността на Мелита към комунистическата кауза не е случайност. Родена е като Мелита Сърнис на 25 март 1912 година. Майка ѝ е суфражетка, а баща ѝ е емигрант от Латвия. Баща ѝ, Александър Сърнис, е бил секретар на Лев Толстой. Отдаден на лявата идея, той е основал вестника на работническата класа. Седмичното издание било до някъде вдъхновено и от Руската революция. Той обаче е починал, когато Мелита е била на 6 години. През 30-те години семейство Норут се мести в Лондон, в търсене на работа по време на масовата безработица. През 1932 година започва работа като секретарка на ръководителя на Британската асоциация за изследвания на цветни метали. Зад наглед скучното на пръв поглед име се крие изследователски проект за ядрени оръжия в партньорство с САЩ. Мелита Сърнис, след брака Норут, е предана комунистка още от детството си. През 1936 година тя тайно се присъединява към Комунистическата партия в Великобритания. По това време чистките на Сталин вече са в разгара си. Британците пренебрегват комунистите в своите редици, но руснаците виждат голяма възможност. През 1937 година Мелита попада в полезрението на НКВД и по препоръка на Андрю Ротштайн е вербувана от съветските разузнавателни служби и започва да работи за каузата на световната революция. Направих това, което направих, не за да печеля пари, а да помогна да се предотврати поражението на нова система, която с много усилия успя да даде на обикновените хора храна и цени, които те биха могли да си позволят, а също и добро образование и здравни услуги. Спомня се години по-късно Мелита. Тя се занимава с предаване на разузнавателна информация и вербуване на персонал. Нейните обичайни до някъде бюрократични действия я правят много трудна за залавяне. Тя бързо се превръща в агент на КГБ с кодово име Хола. В личното й досие на руските служби е заявено, че тя е дисциплиниран и отдаден агент, който прави всичко по силите си, за да помогне на съветската разузнавателна дейност. Тя е най-ценният агент на КГБ в Великобритания, в сърцето на британската ядрена програма. Норут има директен достъп до всички подробности за британската ядрена програма, наречена Тюпалойс. Нейният шеф, Бейли, е член на консултативния комитет. Мелита се ползва с пълно доверие и получава достъп до двата сейфа на Бейли, един в офиса и един в дома му в Лондон. Най-секретна кореспонденция, научни доклади, анализи и други са заснети от Норут и предадени на съветските власти. Тази информация им помага в разработването на собствените им ядрени технологии. Агент Хола получава висока оценка в Съветския съюз, дори по-голяма от известния Ким Филби. За първи път през 1945 година в контраразузнавателната Ми-5 възникват подозрения за истинската самоличност на Норут, а през 1965 година британските тайни служби са убедени, че е агент на КГБ, но нямат доказателства. Смята се, че в случая й помага закостенялото мислене в Ми-5.
Всъщност, Мона Монт, една от първите жени агенти в Ми-5, идентифицира Милита като потенциален шпионин. Но висшестоящият служител на Мона отхвърлил вероятността. Той не мислил, че жените могат да бъдат добри шпиони. Въпреки че работодателите на Милита били подозрително настроени към връзките и с комунистическата партия в продължение на десетилетия, никога не е посочили като къртица. Така, през 1972 година, тя спокойно се пенсионира от Британската асоциация за изследвания в областта на цветните метали, а оттам и от съветските тайни служби. През 1979 година тя дори посещава Москва, заедно с съпруга си, който знаел за дейността й и не я одобрявал. През същата година Милита получава орден Червено знаме. Тя приема ордена, но не и паричната награда. Истината за нея лъсва чак през 1992 година, когато бившият офицер от КГБ Васил Митрохин бяга във Великобритания и разкрива голям брой досиета на съветски агенти, включително и това на Милита Норут. Поради старостта си обаче, агент Хола не е нито арестувана, нито разпитана. Британското правителство решава, че нищо не може да бъде спечелено от изпращането на бабата шпионин в затвора, а госпожа Норут е оставена на мира в дома си в Бексли-Хийт. Най-вероятно, Хола е знаела далеч повече за британските ядрени изследвания с цел създаване на атомна бомба, отколкото министрите вслед военните правителства. По съображение за сигурност, тогавашният премиер и наследник на Чърчил, Климент Атли, разпорежда членовете на кабинета да не бъдат уведомявани за британски ядрени секрети. Не е ясно кои точно шпиони са предали на КГБ ключовата информация, позволила на Съветския съюз на 29 август 1949 година да тества първата си атомна бомба, копия на онази хвърлена над Нагасаки и причинила огромни разрушения и смърт. Дали е била Норут или германският бежанец Клаус Фукс, работил като физик в Американски изследователски център в Лос-Анджелес, или пък детето чудо Теодор Хол, най-младият учен в екипа на Западната програма за разработване на ядрени оръжия. Във всички случаи, ролята на Милита Норут е далеч по-значима от тази на семейство Етел и Юлис Розенберг, членове на шпионската мрежа, разстреляни през 1953. До смъртта си през 2005 година, Милита Норут никога не съжалява за това, което е направила. За нея работата за Съветския съюз е въпрос на принципи. Тя дори отхвърля тайната доживотна пенсия от Съветския съюз, но с радост получава престижния орден на Червеното знаме. Не исках пари, не се интересувах от това. Исках Русия да бъде на равни начала с Запада, казва госпожа Норут. Милита Норут умира през 2005 година на 93 годишна възраст. Британският филм Червената Джоана от 2018 година е посветен на събития от живота й. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да го споделите и да се абонирате за канала ни.